Моля ви се. Добре, да хора, имаше много въпроси последните седмици, очакване, спекулации. Искам да кажа, че използвахме цялото време, дадено ни от закона, да конструираме най-добрия състав на листа и да изберем най-добрия възможен кмет, кандидат за кмет. Не от гледна точка на конюнктурата на партийния интерес, а давайки шанс на гражданите да бъдат представени. Не знам дали има нужда от представяне, господин Антон Хекимян. Господин Хекимян, трудно ли взехте сега това решение и каква е цената, която ще бъде платена? Първия въпрос е на БТВ, на който ще отговори Хекимян. Чувате уважаемите. Здравейте. На другите не ги чува, на другите въпроси. Чакай, успешен ден и успешна нова седмица на всички. Яна, не мърдай. Намираме се в нестандартна ситуация, както каза преди няколко дни господин Борисов, за решението, което беше взето. Решението няма как да бъде взето лесно. Решението съм го взел обаче напълно съзнателно, лично аз, и след време, което аз поисках да ми бъде отредено, за да мога да помисля, да преценя ситуацията. Всичко се случи миналата седмица. Имах лична среща с господин Борисов и лично от него получих поканата да бъда кандидатът на кмет на ГЕРБ. Разбрах от него, че имам номинация от структурите на партията. А ви не знаете. И помолих за време да помисля. Защото това не е нещо, което трябва да бъде взето за секунди или за минути като решение. Получил съм уверението за това, че ще имам възможност самостоятелно да вземам решенията си. Обсъдили сме екип, стратегия, хора, които ще работим заедно, за това София да изглежда още по-добре. От кога и как датират вашите близки отношения с ГЕРБ и господин Борисов, така че да можете да привлечете вниманието им за кандидат за кмет? Какво наричате близки отношения? Може ли да ги дефинираме какво означава близки отношения? Предлага ви за кмет за два дни. Не, заявите, че не знаете, че не сте знаели за ваша кандидатура, която дал зимата. Не съм знал за тази кандидатура, наистина. И нещото, което е много важно за мен и зрителите ще го видят със сигурност от това, което ще излъчите и което излъчате в момента. През целия си път аз съм бил пред камерите. Целия си път съм извървял пред обектива и като публична личност. Никога не съм имал какво да крия и не смятам, че когато стоиш пред камера, има изобщо какво да скриеш. Ти носиш отговорност за хората. Аз съм се съобразявал с всичко, което трябва да запази моето добро име като журналист и името на медията ми. Затова исках да попитам и вас като журналисти, защото вие всички тук сте и политически репортери с много опит и журналисти. Вие общувате ли с политици? Вече не. Общуваме с политици. Разбира се. Кандидати за кметове, за това питам. Разбира се. Но с старите навици се задава просто. Точно така. На ГЕРБ питат, имате ли семейство и деца? Какво е семейното ви положение? Всичко в моя живот е публично. Моето семейно положение е ясно. Каква е визията ви за София? Кой е вашия приоритет номер едно? През всичките тези години, от 20 години живея в София. Точно толкова се навършват тази година. Дойдох на 29 септември, между другото, за първи път, тогава, когато започва кампанията. През цялото това време, като журналист в BTV, съм критикувал. Осъждали сме, ако щете, действия, които са се случвали в столична община. Търсили сме решения. Търсили сме начин за това проблемите на гражданите да бъдат решени. И съм имал лично отношение и коментар по всеки един казус, който се е случвал тук. Като водещ, всяка сутрин сме показвали сигнали на зрителите. С колегите, репортери и журналисти сме разнищвали много сложни казуси, свързани с София. Визията ми за София е столицата ни да бъде още по-модерен град, да бъде още по-зелен град, да бъде отворен към инвестиции, към младите хора, но преди всичко слагам като акцент образованието. Защото образованието ще донесе още повече потенциал на града, ще донесе кадри на града и ще го развие.
Разбира се, няма да забравяме големите инфраструктурни проекти, които трябва да бъдат довършени, които трябва да продължат да бъдат изпълнявани, за да може наистина да се превърнем в столица, която да докаже първенството си в европейските класации. Какво преди образование, ако трябва по-конкретно... Вие ще стигне нестандартна кандидатура за кмета София. Какво нестандартно правите за столичния град? И какво е нестандартното при вас? Кой беше мотивът? Думите са за нестандартна номинация и за нестандартен кандидат, нали така? Да. Не смятам, че трябва да се правят нестандартни неща. Смятам, че трябва да се прави най-доброто. Извън шаблона е номинацията. А нестандартните неща, напротив, хубаво да се правят и нестандартни, но трябва да се прави най-доброто за града. Как оценявате реално мотивът да правите предложение? Как оценявате реално мотивация каква е? Прощавайте. Вашата мотивация каква е главата, за да приемете решението? Предложението. 19 години съм журналист. Изминал съм пътя си от стажант, през репортер, през разпознаваем репортер за хората, през водещ на най-гледания сутрешен блок държавата, пред очите на всички хора. Преди 3 години имах възможността да поема поста директор новини, актуални предавания и спорт в BTV. Не мога да не си призная, че съм се замислял, а от тук на къде? Как продължавам аз? Какво ще е моето развитие след журналистиката или след този пост, ако щете? Получавайки предложението за това да бъда кандидат на ГЕРБ, си дадох сметка, че искам да работя за обществото и да продължа да работя за обществото. През целият този път съм го правил и смятам, че мога да го правя просто от другата страна. Какви според вас шансовете против кандидата на ПФДБ се отразят? Огромни са шансовете. Мисля, че това го осъзнават и самите те. Това, което обаче аз ще направя като кампания, е да бъда себе си. Да бъда близо до хората, както винаги съм бил. Всеки един човек в квартала, в София, в центъра, в другите райони дори, където съм живял, защото като всеки един нормален гражданин, който е дошъл да живее и да работи в София, съм сменял квартири, запознавал съм се с различните райони. Аз живея с проблемите на града, наистина. Аз обичам София, наистина. Господин Хекимян, преди десетина дни... Може ли да довърша? Къде се каже? И... Основната ми мотивация е да направя най-доброто за себе си, за гражданите, за себе си като граждани. Кое ще е първото, което ще направите? Първото. Ще инспектирам абсолютно всички ремонти, но нека наистина, както казват колегите, нека първо да спечелим изборите. Защо ще им инспектирате ремонтите? А защо? Не може ли да ги инспектирам? Интересно. А добре, подчинява ли сте редакционната политика на BTV на партийни интереси, след като сте кандидат за кмет от тази партия? Сигурен съм, че това е основното съмнение, но дори и като въпрос е обидно. Защо? Всички хора го мислят вече. Предполагам, казвам, че е основателно съмнение. През целия си път съм стоял твърдо зад принципите на журналистиката. През целия си път. И мога да ви погледна всеки един вас в очите, да го видите и да го прочетете. Не съм се съобразявал с никого, защото всяко едно съобразяване, после ти се изписва на челото. Аз съм човек, който понякога трудно крие емоциите си и сега не мога да не споделя, че съм развълнуван. Не съм притеснен, развълнуван съм. И като човек, който трудно крие емоциите си и това, което му е в сърцето, съм се старал да правя нещата така, че да не ми се налага, да не мога да гледам хората в очите. Това, което споменах преди малко. Човек сам извървява пътя си, но е много важно с кого прави тези стъпки. Много е важно екипа, който стои зад него. Имал съм възможността през тези години да работя с най-големите професионалисти в България. И съм приел тази номинация, за което искам да благодаря и на господин Борисов, и на партийните структури на ГЕРБ, без да съм партиец. Аз съм гражданин, като всеки един от вас, но ще разчитам изключително много на хората, които са до мен и зад мен, които виждате. Това са хората, които са изключителни експерти в своята област и ще правят най-доброто, ще продължат да правят най-доброто за София. Трябва да сте сигурни в това, защото когато се фиксираме върху жълтите павета, които и на мен не ми харесват как са подредени, или върху графа,
не може да видим цялата картина. Нека да погледнем картината наистина отгоре и да видим колко много е направено за този град. Аз помня, както ви казах в началото, София от 2003-та с сините спирки, с гащите, които се продаваха на Витушка, с тъмната градинка на НДК, с дупките по пътищата, с разбитите булеварди. Аз не пътувам по разбит булевард в момента и смятам, че ако трябва да сме честни, както вече споменах, мисля, че можем да си признаем и доброто, което е направено за нашия град и за столицата на България. Думата екип. И за това, споменавайки екип, исках да кажа, че изключително много ще разчитам на експертизата на Георги Гюргиев.